ЦСКА разгроми Левски с 3-0 и постигна 6-та поредна победа срещу своя съперник в А-футболна група. Следват подробностите. Провеждането на вечното дерби до последно бе под въпрос заради лошото състояние на терена на стадион Васил Левски и обилния снеговалеж. След кратко забавене срещата започна с скандал. В петата минута старши треньора на ЦСКА Стойчо Младенов бе оцелен с снежна топка и падна в натрупаната преспа сняг пред него. Ситуацията провокира помощника му Тодор Янчев да изрита футболна топка към скамейката на Левски, а това едва не доведе до боя между спортно-техническите щабове на двата тима. Дархама в главата, видяхте, паднах. Загубиха за част от секунди съзнание. Това, ако не е тежко провинение, кое е? Докога ще ги пазим? Докога ще ги галиме тия хора? Те си позволяват всичко, абсолютно всичко. Има полиция, ми да си вършат работата. Утре друг ден ще умре човек тук. Какво правим тогава? Или човешкият живот вече няма стойност? Това не е първо, не е второ провинение на феновите на Левски. Тук е трето провинение, което правилника ясно и категорично гласи, ако има топки, да вземат решение да ги накажат, да ги изхвърлят от групата. След прекъсването Левски взе инициативата и имаше игрово преимущество. Въпреки това първият гол в мача бе в актива на ЦСКА, а негов автор Тони Силва в 22-та минута направи добавка след шут на Серджио Буш. Румънският нападател също се разписа, но в продължението на първата част, като това бе негов 8-ми гол от началото на сезона. След почивката Левски не показа, че има нужните аргументи, за да направи обрат, а в 85-та минута резервата Борис Галчев отбеляза трети гол след асистенция на направили отличен матч Серджио Буш. Левски загуби и то тежко. Нямаме оправдание. Вече 6-6 пъти загубим от ЦСКА. Смятам, че днеска отбора, особено първото време, игра добре и не заслужавахме да бъде такъв резултат на по-времето. Тук нататък сините някакво да ги мислим. От тук нататък си подготвим отбора да ги възстановим максимално и да се стягаме за мача със Славия. Тук нататък Левски не ни интересува.